Усещам славата ти сред нас. Движиш се тук сега със сила свръхестествена. Усещам славата ти сред нас. Движиш се тук сега със сила свръхестествена. Яхве Рафа, Елохим Шадай, Ире Адонай ще се прояви. Усещам славата ти сред нас. Движиш се тук сега със сила свръхестествена. Преди да се помолим, искам с думи, които да ме настърча, защото за да може да отделим това време, да дойдем в молитвения дом, това е времето, което ние ще прекараме с Господа. Тези часове, които ние сме отделили за Господа, нека изцяло да се предадем, за да може Бог да ни говори, за да може днеска, докато ти си тук, вече да вземеш решение за твоя живот. Тук сме, за да може Господ наистина да ни говори. Тук сме, за да може да се покланяме на нашия Исус и да кажем: Господи, ти си пътя, ти си спасението, ти заслужаваш да прославим Твоето име. И нека наистина да затворим очите си и нека със сърцата си да се поклоним на Господа. Господи, отдавам ти цялата слава, Татко, че може в този ден, Татко, пак да стоим пред Твоите нозе. Господи, че можем в този ден да кажем: Отче наш. Господи, ние ти отдаваме цялата слава, защото ти ни обичаш, Татко, ти си ни избрал. Преди да се родим, Господи, преди да бъдем, Татко, основани, преди, Татко, да бъдем родени, Татко, ти си ни избрал, за да може, Татко, в мисия, която ние ще повярваме, и когато ние, Господи, вярваме и в нашите дела,
да покажем, че Ти си пътят за спасението, Татко. Господи, и Те молим сега водителството на Святия Дух. Тъй като ние сме хора, ние сме човеци. Господи, ние нямаме сила да изявим Твоята слава, но това, което Ти си придал в нас, Святия Дух и живото Слово, Господи, Господи, това ще изяви Твоята слава. И нека, Господи, наистина да бъде воден от Святия Ти Дух. Нека Святия Дух да изобличава. Нека тази вечер или в този час, Господи, нека всеки един от нас да почувства Твоето присъствие. И нека, Господи, взаимно да кажем, Господи, Ти си този, който си ми избрал, за да може да Ти служа с цялото сърце. И нека, Господи, така да бъде. Ти знаеш съкрушените сърца. И Те молим, Татко, по време на служение, Господи, дори ако сме в някакво затруднение, Ти знаеш, Татко. Защо? Защото Ти си сърцевидец. Господи, нека Твоето Слово, Господи, ние изпращаме Твоето Слово там, където наистина, Господи, има съкрушени сърца. Господи, нека наистина да бъдат възстановени. Нека, Господи, Твоето име да се прослави. Нека да дойде осъзнаване. Нека дойде, Татко, спасение. Нека дойде, Татко, благодат в живота ни, Татко. Това, което Ти си ни дарил с благодат. Господи, ние Те обичаме, защото Ти го показа на кръста, Исусе. Господи, ние Те обичаме, защото наистина, Господи, Ти си явил в нашия живот. Ти ни призова и, Господи, нашите имена са записани в вечната книга на живота. Господи, Те молим сега, дори някои, които са дошли за първи път като слушатели, нека, Господи, да бъдат докоснати от Твоето Слово. От поклонението, което ние ще отдадем като хваление, Татко. Нека, Господи, това, което Ти имаш, направи го, Татко. Господи, нека да дойде освобождение. Освобождение на душите, Татко, осъзнаване, поклонение, покаяние. Нека, Господи, да бъде наистина целенасочено към Твоето Слово. Това, което имаш, да откликнеш към нас, направи го, Татко. Отдам Ти цялата слава. И Те молим за хвалението, мир, благодат, помазание, нека да се излива силата и освобождението към Твоята църква. Тук сме, Татко, за да може наистина, Господи, взаимно да се съгласяваме, че Ти си спасението, Татко. Ти си спасението, Исусе. Ние Ти отдаваме цялата слава и взаимно ние казваме Амин! Защото Ти си живота и спасението. Моля Те, Татко, за брати и сестри, които пътуват още, за да могат да дойдат от това общение, за това благослужение, което Ти ще им кажеш, което Ти ще го обърнеш, Господи, на сърцата, на душите, на живота ни, Господи. И нека, Господи, това да бъде. Нека отворим врата, Господи, за да може да се освещаваме. Вратата да бъде отворена, Господи, за живото Слово. И нека, Господи, това, което имаме да предаваме, нека да го предадем. Това, което имаме да изповядваме, нека да изповядваме, за да може да получим освещение, освобождение. И нека наистина това, което казваш, Ти, Господи, освобождаваш пленените, Господи. И нека, Господи, да бъде освобождение. Доколе в името на Исус Христос, доколе, Татко, отдавам Ти цялата слава в името на Исус Христос. Казваме Амин. Нека да дадем слава. Ти си истински живот, Ти си истински живот, Ти си истинска любов, Ти си истинска любов, и нямаш моето сърце.
Yes.
Cristo, Jesus te oblicza, znajdź mi drogę Jesus te oblicza, znajdź mi Нека да дадем цялата слава на нашия Господ, да бъде благословен на Бога славно. Благодарим ти, Исус. Ще вляза светая, нека да направим нашия Господ, който каквото има сърце да бъде нашия Господ Исус Христос, да заслужава.
слава. Нека с ръкопляскане, нека да дадем. Благодарим на Господа за този хубав ден, който наистина Бог ни е дал този ден, за да може в този час ние да дойдем в присъствието на Святия Дух, там където Господ ни призовава да бъдем. И нека в това служение, което ние сме отделили, за да може да той да почувства освобождение в този проблем, нека да вярва, че той сега точно там, където Бог го призовава. За да може то Бог да ти говори и след като излезеш, след като напуснеш сградата, вече с решение да напуснеш. И нека да видим наистина окончателни резултати, които да се прослави името на Исус Христос. Амин! Нека докато сме изправени да дойдат нашите деца, за да може да се помолим за нашите хубави деца, които наистина Бог ги е дал в нашите семейства, да ги благословим, нека да дойдат всички деца и заедно ще се помолим. Алелуя! Може да седите, може да седите. Благодаря ви за вашето предание към Господа. Нека да внимаваме да запазим тишина, нека мир, защото там, където има мир, Божия Дух там да тайства. Амин. Нека всички деца да дойдат. Всички. Амин. Алелуя. Най-малките нека да останат към това. Най-малките. Ами те прощи на църквата от големите са повече. Слава на Бога! Благодарим на Господа! Може да протегнем ръце, за да може да се помолим за деца. Алелуя! Алелуя! Не виждам всички да потегнем ръце. Ето ми се onların Isus adına çocukların üzerine böylece onları kutsalım. Amen. Нека да се помолим за нашите деца. Господи, ние ти благодарим за нашите хубави деца, които наистина ти си ги дарил в нашите семейства. За да може радост да дойде в нашето семейство. За да може, Господи, потомството да продължи. И ние ти благодарим, Господи, за тези хубави деца, които наистина те са днеска в Твоя дом. Може би тези лица ще да бъдат в най-различни места, но Господи, те са тук на правилното място, което наистина в тях се ражда, Господи, което, Господи, вярата, което ни дава спасение, Господи. Нека, Господи, те да се уверят в Тебе, че Ти си пътят за спасението. Това, което предават учителите и учителят в тях, нека да дойде в тези деца разбиране, да се уверят, че Ти си пътят за спасението, Господи. След като те дойдат на години и нека след като те осъзнават и след това те да кажат: готов съм да приема Исус Христос като моя личен Спасител. Господи, Ти ще се радваш за тези хубави деца. И ние ги благославяме да бъдат мъдри, да бъдат покорни. И нека, Господи, родителите винаги, Господи, да се радват с децата си, когато те наистина получават благата вест, добрата новина, Слово, което носи живот. Ние ти даваме цялата слава. И те молим за учителките и за учителя, Татко, да им дадеш търпение за тези деца, когато им проповядва, Господи, предава Твоето Слово. Нека със смирение, нека с плодовете на Святия Дух да придаде. И нека, Господи, наистина да им дадеш дълго търпение, Господи. Отдавам Ти цялата слава и чакаме Твоето Слово, което Ти си приготвил, Татко, с любов, с вяра, с пълна увереност чакаме, Господи, да изпълни сърцата ни, Господи. И Ти отдаваме цялата слава, защото заслужаваш. Отдавам Ти славата в името Исус Христос. Амин. Амин. Сега, има ли нещо да кажа децата?
Така ли? Избрали сте да хвалите Господа. Добре, добре. Но следващия път стихове. Окей? Добре. Благодарим на децата, може и пак да заминат нямаме стая, но салон, нека пак мами да запазим мир, тишина, за да може Божието Слово да дойде не до твоето тяло, а да дойде до твоята душа. Амин. Важно е, когато Божието Слово дойде, когато се говори, дали наистина ние как го чувстваме, с тялото си или с душата си. По някой път хората чувстват с телата си. Могат само да плачат, но нямат още решение за промяна. А когато влиза Божието Слово в душите ни, започва промяната, когато наистина ние показваме идея. И ще ви кажа какво ще говоря. Бог иска днеска да говорим за това дали имаме, не дали имаме сърце. Всички имаме сърца, защото ако днес нямаме сърца, ще сме мъртви. Няма да може да изтласкват кръв и да може да живеем. Сърцето е един вид помпа, който тласка кръвта и движи цялата кръв в нашия организъм, а кръвта е тази, която движи в нас както храната, така и кислородът и всичко. Ако казва няма кръв, няма живот. Това го пише в Стария Завет. Там казва, че животът е в кръвта. Затова и когато всяка неделя, днеска е събота, ние ще вземем след малко, ще вземем от тялото и от кръвта. Значи кръвта движи. Кръвта е живота. И това, че един човек, ако неговата кръв не се движи, този човек е мъртв. Така е, но за да се движи кръвта в един човек, трябва да има помпа. А тази помпа се нарича сърце.
Сърцето прави както голям и малък кръговрат, но ако сте учили малко медицина, ще ги знаете тези неща, но чак толкова нас не трябва. Знаем, че просто сърцето помпа кръв и сърцето движи кръвта ни, за да може и ние да сме живи. Но когато говорим днес, нашата проповед ще бъде за сърце. Днес ние няма да говорим за медицинското сърце, а ние ще говорим за Божието сърце. И ще говорим за това дали имаме право сърце за Бога или пред Бога. Защото Господ казва, че от небесата като погледна, Той не търсеше днес лица, Той не търсеше днес титли, хора, а Той търсеше какво? Сърца. И тук в един от псалмите, защото днес ще говоря за това нещо, в един от псалмите Давид казва: сърце чисто сътвори в мене, Господи. Единственото нещо, което Давид иска тук в този псалм, казва, че единственото нещо, което му трябва на тази земя, е да има чисто сърце или право сърце. Думата чисто може да се каже и право. И когато ние говорим за правото сърце е това сърце, което днес не само може да приеме Божието Слово, да го чуе, но това сърце, което го изпълнява. Яков в 1.22, нека да отворим Божието Слово вече. Яков 1.22 казва така. Само че моите библии не отваря всичко, тъй като нямам интернет. Аз не там пак. Да, е твоята Библия. Аз имам в телефона си, в якито си имам Библия, Милки в якито имам Библия. 1.22 там казва така, или ако има хартиена Библия, хартиената Библия е достатъчно. Затова това е най-важното нещо, което трябва да имаме, хартиена Библия. Нека да стоим така малко изправени пред Бога. Искай да дам интернет на таблета. Не, това съм готов. Ето, с 3 раза трябва да можеш да го намериш. Яков 1.22 казва така. Ето какво казва Божието Слово. Казва така: бъдете обаче изпълнители на Словото, а не само слушатели, за да не лъжите себе си. Амин. Седнете. Божието Слово днес ни говори, когато говорим за правото сърце, за което Давид говори, защото в псалмите той казва: сърце чисто сътвори в мене, Господи. Той ни говори за това, че когато ние повярваме в Господа и когато ние дойдем пред Господа, днес Господ, когато погледне в църквата Христова, единственото нещо, което Господ днес вижда, това е сърца. Той днес нито гледа нашия статус, нито гледа нашите дрехи, нито гледа нашето образование, нито гледа дали сме бели, черни, дебели или каквито било, роми, цигани, турци, немци. Той гледа сърцата. И тук е много важно да разберем, че за да имаме право сърце, за да бъде нашето сърце право или право пред Бога, аз ще дам няколко неща или няколко подточки, защото нашите проповеди са малко така получени, за да запомните нещо. Там трябва ще видим, че тук първото нещо, което той казва: не бъдете само слушатели на Божието Слово, защото днес ние всички сме дошли да слушаме Божието Слово. Всички днес сме дошли тук при Бога, дошли сме да хвалиме Бога, дошли сме и да слушаме Божието Слово. Но трябва да ви кажа, че Божието Слово в него има дух, в него има и живот, както има и в кръвта живот. Защото ако нашата кръв днес не се движи, означава, че няма живот в нас. Но ние, за да получим живот и този живот в изобилие на нас, значи ни трябва Божието Слово. А Божието Слово днес казва, че то задвижва кръвта в нас. То задвижва духовния живот в нас. И тук той казва: не бъдете слушатели, а бъдете изпълнители. Когато ти приемеш Божието Слово, защото ето ние след малко ще приемем хляба, който е тялото и кръвта на Господ Исус Христос, но тук, когато ние ги приемем с вяра и когато приемем с вяра Божието Слово, това означава, че то започва да движи нещо в нас. Започва да се помпа нещо в нас. Започва нашето сърце да не помпа само кръв, но започва нашето сърце да помпа и кръв, и Божие Слово. Амин, да кажем на това. И в един момент, когато ти приемеш Божието Слово там, където пише, примерно казвам, четеш и приемаш, и там пише в Исаия 53 глава, казва така: и в неговите рани ние бяхме изцелени. Амин. Тук започва, означава, че ти вкарваш в твоето сърце Словото на изцеление и вярваш в това нещо и започва твоето сърце да помпа не само кръв, но започва да помпа твоето сърце и Слово.
И когато това слово започва да се изпомпва в твоето тяло и някъде в твоето тяло има поражение, защото има много хора, които познаваме. Казва, ами аз имам лошата болест на гърдата, някой има, на крака, черния дроб, белия дроб, мозъка. И представете ли се, че тази кръв минава през всеки един орган от нашето тяло. Кръвта минава всякъде. Ако се поръжиш, тук ще текли ли кръв? Питам. Ако се удариш, тук ще текли ли кръв? Ами ако се удариш тук, тук не. Ай, тук. Значи кръвта е навсякъде в целият ни организъм. Нали така? И когато ти вкараш Божието Слово, имаш право сърце пред Бога, тогава означава, че Словото се движи заедно с кръвта. Амин. И тогава Словото започва да прави. Примерно, ако има клетка на рак тук, или някой има клетка на рак тук, нали, тук, например, жените имат рак на гърда, никога да нямат, но има такива заболявания, защото има такива хора, за които се молим. Представете ли си тогава Божието Слово, защото твоята кръв минава и през този рак се движи. А рака живее чрез тази кръв и изтощава твоето тяло. Ракът ти изтощава, затова казват, този е като рак. Рака просто за изтощава, взима силата, докато не ти изсуши, не ти изпие, не ти убие. Но ако ти вкараш, защото е казано, не бъдете слушатели, ако ние се изпълним с Божието Слово, и ако имаме днес право сърце пред Бога, за което ще говоря след малко, не знам колко време ще има, мисля, че нямам много време, докъдето стигна, тогава, само това да разберете, ще разберете как човек да получи изцелението си днес. Тогава започва твоето сърце да помпа и кръв, и Слово. Ама срещу Божието Слово нищо не може да устои. Защото казаха, че Исус каза, даде ми се власт и на небето, и на земята, и под земята. И Словото казва, че в името на Господ Исус Христос всяко едно коляно ще се преклони. Така, ще се преклони. Това означава, че когато ти днес приемеш Божието Слово в себе си, това означава, че твоето сърце, и ако е право пред Бога, това означава, че твоето сърце че не помпа кръв само. Амин, да кажем. Амин. Започва, значи, твоето сърце да помпа и кръв, и живот Божието Слово. Амин. И когато това преминава през твоето организъм, там, където има поражение, примерно някой има заболяване, рак да го наречем, защото в името на Исус сега ги смумраме, те изсъхват. Има рак и там преминава Божието Слово, стига до рака, примерно рак тук, и тук идва само и кръв, идва и Божието Слово, и Божието Слово казва на рак, писано е, пред мене трябва да се преклониш. И рака започва да казва така, величая ти Господи, прекланям се. И в един момент виждаме, че как започва да изсъхва, както смокинята изсъхва. И затова е много важно днес църквата да разбере, защото казваме, ами защо не се случват тези неща? Ами защото ние нямаме право сърце, брати и сестри. Правото сърце днес върши. Просто приемат Божието Слово, а Божието Слово просто е обещание. Защо чакаме Господ да направи днеска за нас, като Той го е направил преди 2000 години? Защото Божието Слово казва, че и Бог толкова възлюби света, че Той даде. Даде. Значи, представете ли си, че тук има една туба вода за мен да каже, кой ще ми даде днеска вода? Кой ще ми даде вода? И ви казвате, братко, отвори си и пи, бе. Аз пак, кой ще ми даде вода? И ще кажа, това се базика с нас нещо, той е дошъл да се подиграва с нас. По същия начин днес, когато ние си изправим сърцето пред Бога, имаме право сърце, за което говорим, тогава Божието Слово ще действа правилно в нас. Амин. Амин. И той затова казва, не бъдете слушатели. Слушателят означава, че той не е вкарал Словото в себе си, той е вкарал Словото само в ушите си. И тук затова и Давид казва в този псалм, сърце чисто сътвори в мене, Господи. Не искам нищо да направиш повече за мен. Не искам да ми дадеш богатства, не искам нищо, искам само чисто сърце. Чисто сърце, което да приеме Божието Слово. Чисто сърце, което да вкарам Божието Слово да живее в мен. И днес, ако ние дори само разберем този стих, да бъде нашата проповед основана върху този стих, да ни продължа да разказвам истории, да разказвам Божието Слово, и ако ние го разберем, защото Словото казва, че тези, които слушат, но не приемат Словото, те лъжат сами себе си. Не Господ да ги излъгал, не и Сатана да ги излъгал, не и аз да съм го излъгал. Те сами, казва, лъжат себе си. Ще се моля
във вашата църква да имате другия път така едно телевизорче, както там, тук може да го слагате така. Имате много чопове, имате много, извинявам се, много молове имате, извинявам се. Много молове, едно телевизорче за вас е това. И така някой да ви пуска да ги виждат всички стихове, защото аз ги чета, но те нямат Библия. Ще се моля за това нещо. Не моля тебе, моля Господ, знам, че ще видя. Това може да се го правите едно хубаво телевизорче от мола. Разбирате ли ме? И тук това днес Божието Слово иска да ви даде рецепта как ние да получаваме от Господа и как Божието Слово да действа в нас. Когато говоря за правото сърце, първо правото сърце има страхопочитание към Божието Слово. То просто не приема Божието Слово да каже: о, днеска беше много хубаво. Той брат много хубаво говори. Не, страхопочитанието означава, че разбира, че това е авторитет. Че това му трябва. Че той се нуждае от това нещо. И ако той това нещо го няма, защото ако днес, знаете ли какво? На мене ми изписаха ни медикаменти. Слушайте ли ме сега? Защото и на вас се случва. Изписаха ми ни медикаменти да ги пия, тъй като имаме най-различни такива заболявания, които днес приемам Божието Слово, което ще ме изцели. Амин. И вас. Амин. С вяра. Амин. Но все пак, както казва нашия епископ, казва брата Сене, тези, които имат голяма вяра, не пият хапчета. Казва, имаме малка вяра, пихме ли си хапчета? Стефан Димитров на мене го казва, като ме види, винаги. Защото имаме една болест с него. Той казва, пили си хапчета, брата Сене, и аз казахме, пих го. Ами тези, които имат голяма вяра, казва, не пият. Ама ние имаме малка вяра, пием хапчета. Така ми казва на мен. Закачам. И в един момент тук изписаха ми един медикамент, и аз трябва да отида да го намеря. Медикамент означава лекарство. Отивам в Хармони, няма. Вярвате на Божието Слово. Искате ли да приемете Божието Слово? Искате ли да вкарате Божието Слово в сърцето си? Искате ли днес вашето сърце да почне да работи по различен начин? Искате ли вашето сърце днес да започне да помпа не само кръв, но и Божието Слово? Искате ли днес всички да излезнем тук изцелени? Искате ли днес всички да излезнем тук с право сърце пред Господа? Искате ли да кажем това, което каза Давид? Сърце чисто сътвори в мене. Защото ако ние днес, знаете ли, сега ще ви кажа нещо друго, заболяване на сърцето, пък ще ви кажа. Защото знаете ли, професор Чирков, чували ли сте за него? Не сте чували? Той е един циганин, цигански професор, който е учил в Германия, и той е направил първата сърдечна операция в България, починал и той беше директор на най-голямата болница за сърдечни операции Света Анна в София. Той е светилото на сърдечните операции. Днес говоря за сърца, вижте и медицински ми говоря така, някой да тръгне да го търси, починал е човек. Починал е. Първият доктор. Той е професор, той е завършил в Германия и синовете му също са в Германия и са сърдечни хирурзи тук в Германия. Но знаете ли какво казва този човек? Той е вярващ. Той е при Бога. И той казва, най-хубавата книга, която е Библията, която аз приемам и чета всеки път, това е книгата Римляни. Послание до Римляните. Прочетете го, там се говори любовта ни за любовта. Прочетете в Римляни колко много говори за любовта. В Римляни. И той казва, единственото нещо, което сърцето го убива, сърцето умира, това е, когато ти вкараш в твоето сърце завист, пируване, ревнуване. Когато ти вкараш в твоето сърце тези неща, тогава твоето сърце започва да помпа до всяка една клетка на твоето тяло. Вече кръв и завист. Кръв и завист. Ако ти вкараш в твоето сърце омраза, започва това да помпа в твоето цялото сърце, в цялото ти организъм започва да има кръв и омраза. Кръв и омраза. Тогава всяка една клетка от твоето организъм, всеки една частица от твоето тяло започва да мрази. Тогава започва цялото ти тяло да завижда. Пръстчето ти завижда, окото ти завижда, ръчичката ти завижда, краченцето ти завижда. Носът ти завижда, устата ти завижда, езикът ти завижда, зъбът ти завижда. Защото ти си вкарал това в твоето сърце и кръвта циркулира през тези неща. И затова Давид в един момент
каза: сърце чисто сътвори в мене, Господи. Сърце, той казва, в един друг псалм ще прочита, той казва така, аз ще ви го кажа, вие може да си го отворите. Той казва така, в Псалом 26:2: изпитай сърцето ми, провери сърцето ми, Господи, и ако намериш в моето сърце оскърбителен път, нещо, което още има там в това сърце, абе премахни го, бе, Господи. Защото ако ние държим в нашето сърце още зависти, целият ще бъдеш завистлив. Аз те завиждам. Абе завиждаш, бе, братко, завиждаш, като не се спираш. Само това ти е факъл. Ако в твоето сърце си вкарал омраза, мразиш до кости си мразиш. Но ако ти днес вкараш в твоето сърце Божието Слово, което е любов, амин, ти ще обичаш. Божието сърце беше любов. И аз наистина ще прочита една история на един много кратък стих. Гледам се часа да не закъснея, да нямаме проблеми. Харесва ли Словото за правото сърце? Да. Искате ли днес Бог да промени сърцата ни? Да. Искате ли Бог да съкруши сърцата ни? Да отреже, да направи ревизия на сърцата ни? Защото ако не направи ревизия на сърцата ни, цялото ни тяло ще бъде криминално. Разбирате ли? Цялото ни тяло ще има проблем, ако днес всичко не започне от сърцето. Аз искам да отворя в Матия 23 един стих. Това е една история на Исус Христос, много кратка, 37 стих. Исус се приближава до град Йерусалим. И като вижда градът Йерусалим, всеки един от нас, знаете ли какво ще ви кажа? Не всеки един от нас може да се облечи и да каже, че той е този град Йерусалим. Защото град Йерусалим е градът, на който Господ ще установи своята канара. Това сме ние. Той вижда, газва град Йерусалим от високото. Разбирате ли, така от височина, приближава града и казва така: Йерусалиме, Йерусалиме, ти, който избиваш пророците с камъни и убиваш пратените до тебе. Той първо казва, че погледа какво видя. Видя сърцето на Йерусалим. Какво видя в сърцето на Йерусалим? Видя, че тези хора, или сърцето на Йерусалим, или сърцето на този вярващ човек, който днес може да се нарече Йерусалим. Защото знаете ли какво? В четвъртък говорихме много хубаво нещо за келето, тези, които бяха там. Има тук хора, които слушаха за келето. Келето не може да го скрием, нали? Само много кратко ще хвана така малко. Защото човешкото сърце не само има хол, както ние идваме сега и се представяме, че са супер вярващи, но човешкото сърце има и келе, мазе. Ние идваме такива, каквито искаме да се представим. Разбирате ли? Може да сме се карали, може да сме се били, но като дойдем в църквата се представяме вярващи. Разбирате ли? Слагаме маската на една така усмивка, християнска усмивка, правим малко по всичката така и влизаме, слава на Бога, брат. Как си? Много съм добре. Но той нищо не му е добре, той пак казва, аз съм много добре. Но разбирате ли? И в един момент застава пред Господа и както ние много често казваме историята, в която застана да казва фарисеят и пирникът, какво направи фарисеят? Застана отпред и чукаше се. Хубаво, че не съм като тоя. Хубаво, че не съм като тоя и като тоя. А пирникът казва, стоеше до вратата и казва, чукаше се върви и казваше, прости на мене грешник. Разбираш, защото той беше дошъл и отворил сърцето си. Знаете ли колко пъти ние идваме на църква, защото ние, когато дойдем тук, Словото казва, че е двуостър меч. Не се лъжете, преди малко чухме, Словото казва, не се лъжете, ние се лъжиме. Някой даже казва, защо Господ? Ами ние се лъжиме. Защото не заставаме пред Господа такива, каквито сме. Не заставаме с просто това, което ние не може да пребориме. Не заставаме с нашите недостатъци. Не заставаме с келето, само идваме с хола си. Идваме с спалнята, така, хубаво облечени, с усмивката. Но даже и нищо не искаме Господ да види в нас, че има. Но тук Давид казва, погледни в мене. Изпитай сърцето ми. Виж в мене, виж. Намира ли се оскърбителен път? Намира ли се нещо, което ме отделя от тебе? Намира ли се нещо, което нещо правя против тебе? Намери го, виж го. Никой не се моли по такъв начин, казвам.
Никой днес не се застава пред Господа се моли да каже: Господи, погледни в мене, изпитай сърцето ми. Защо път да ме изпита, бе? Защо път Господ трябва да ме изпита? Аз съм добре. Аз идвам на църква, слушам Божието Слово, чета, десятък давам, хвалението съм, пастор съм. Защо да ме изпита? Но Давид беше разбрал, че единственото нещо, за да може да има Слово в него, единственото нещо, за да получава от Бога, това е когато допусне Словото в своята кръв, в своето сърце, за да може това да става живот в него. Амин. И тук в един момент Исус стига до Иерусалим и казва: Иерусалиме, това може да се оприличи на човек днес, който е тук. Асене, Иване, Стояне, Драгане, Петкане. Колко пътя съм искал? Кой изто ти си убивал, казва пророците, който ти си убивал Божието Слово, който ти си правил, не си отварял сърцето си. Колко пътя съм искал, казва, да ви прибера, както казва кокошката прибира пиленцата под крилата си. Това е Божията любов. Това е Божието сърце. Божието сърце днес е любов и той иска днес, когато говорим за правото сърце. Правото сърце е сърце на обединяване. Правото сърце е сърце на единство. Правото сърце е сърце на събиране. Защото Господ казва: този, който не събира с мене, няма друг начин. Ние днес, няма нищо. Разпилява. Ако ни събира, значи разпилява. Това е стандарта на Господа, не е моя. Не съм го казал аз, това го пише в Божието Слово. Ако искате другия път, ще дадем пастор да ви го прочете този стих. И ние трябва да имаме това Божие сърце, Божието сърце на събирателност. Той казва, пак ще го прочита този стих, там той беше: Иерусалим, Иерусалиме, ти, който избиваш пророците с камъни, убиваш пратените до тебе, колко пъти съм искал да съберат твоите чеда, както кокошката прибира пилците си под крилата си. Но не искахте, казва. Но не искахме. 37 стих на 23 глава на Матея. 23 глава, тези, които записват, 37 стих го пише. Това го пише. И това е Божието сърце, което дойде на земята да не събере, да направи да имаме едно сърце. Знаете ли, ранната църква, аз ще прочета още нещо и ще свърша, защото виждам, че напредвам във времето, винаги си гледам часите, тъй като знам, че сме с време. В Деяния на апостолите ще ви прочета една история, защото ако днес ние говорим за право сърце, а църквата няма право сърце, тогава знайте, че извинявам се много, но ще го кажа, тогава Господ не е тук. Господ идва там, където има право сърце. Господ идва там, където Той е поканен. Разбирате ли? И Той казва: не бъдете слушатели, а бъдете... така. Значи Той казва, че там, където има изпълнение на Божието Слово, Той е там. Иначе се лъжиме. Иначе се лъжиме, че викаме Господ, иначе се лъжиме, че издигаме Господ. Ако ние днес не изпълняваме това, което пише в Божието Слово, в един момент ние се заблуждаваме тогава. Ами ние ще видим, че ранната църква не правеше така. Ранната църква в Деяния на апостолите, аз ще отворя, във 2 глава от 42 стих, това е стихът на едно обучение, което ние правихме, но аз ще продължа по-нататък, те казват: а те постоянстваха в поучението на апостолите, в общението и преломяването на хляба и в молитвите, и страхо взе всяка душа. И аз ви казах, че правото сърце първо трябваше да има какво? Страхопочитание. Ако ние първо нямаме страхопочитание, ние не може да кажем, че имаме право сърце. И то не е страхопочитание от хора, а страхопочитание от Божието Слово. Страхопочитание от това, че ние какво приемаме днес и в какво вярваме. И по-нататък казва: и всичките вярващи бяха заедно, имаха всичко общо и продаваха стоката и имота си, разделяха парите си на всички според нуждата на всеки. И всеки ден се прибавяха единодушно, и всеки ден прекарваха единодушно в храма и разчупваха хляб в къщите си. И приемаха храна с радост и простосърдечие. И като хваляха Бога, печелиха благоволението на всички люди. А Господ всеки ден прибавяше към тях тези, които се спасяваха. Ето това правише ранната църква. Това е Божието сърце.
Божието сърце, което той Исус застана и каза: Иерусалиме, Иерусалиме, колко съм искал да ви събера. Колко исках вие да влезете, да бъдете заедно и да бъдете в единодушие. И тук виждаме, че ранната църква го направи. Ранната църква го направи, когато дойде Святия Дух. Когато дойде Святия Дух върху тях, а Святия Дух е днес тук, амин. И Святия Дух е върху нас, амин. И Святия Дух сега чрез Божието Слово ще започне да прави нещо, промяна в нас, амин. И тук той казва, вижте какво казва, че те започнаха да правят нещо заедно, не самостоятелно, не единично, не партизански, а заедно. Когато се прави нещо заедно и когато имаме всички заедно право сърце, тогава и казва Господ: аз ви прибирам под моите крилия. Амин. Затова и Псалом 133 казва, че помазанието е в единодушието, не е в разделение, а в единодушието. И тук той казва, че те заедно бяха, заедно разделяха, заедно ядяха, заедно живееха и заедно имаха едно сърце. Цялата църква имаше едно сърце. Ама как може да имате едно сърце? Не, те имаха сърцето на Исус. Ако днес ние всички днес имаме сърцето на Исус, сърцето на Исус, сърцето на Исус, сърцето на Исус, сърцето на Исус и така нататък всички, означава, че ние всички ще имаме едно сърце. Амин. Защото Господ е казал, че нас те е направил от една кръв. На някой като се пореже да му тече синя кръв. На всички кръвта е с един цвят. Червена е. Казал, всички сме направени от една плът, демек едно месо. Даже днес в днешно време вече правят трансплантация. Взимат от един орган, слагат на друг. Нали знаете? Да. Значи ние всички имаме еднакви органи. Така ли е? Да. Значи трябва да имаме едно сърце. Амин. Да имаме една любов. Амин. Да имаме един живот. Амин. И тогава ще бъдем в единодушие и ще бъдем всички заедно. Амин. Така че днес аз ви благославям с това слово. Мога да продължа. Аз съм само на първа стъпка, има още 7. Ето вижте, имам още 7, даже 8, 9. Аз съм говорил първа стъпка. Това ще бъде. Някой отговоря само ако е достатъчно, защото няма как да продължа повече. Така че, нека да бъдете благословени в името на Господ Исус Христос. Нека днес ще се моля по този начин, днеска Бог да направи право сърце в нас. Нека днес да допуснем Божието Слово в нас. Дори ако не ви е достатъчно, прочетете нещо и кажете: Господи, аз вярвам в това. Господи, аз искам да се променя. Господи, аз искам това Слово да направи нещо в мен. Господи, аз не искам да излезна от тук такъв какъвто влезнах. Защото Яков, когато хвана наистина Господа и го хвана за нозете и му каза: докато ти не ме благословиш, няма да те пусна. Бог търси такива хора днес. Бог търси такива сърца днес. Бог търси сърца, които първо да имат страх от Бога. Защото страх от властите имаме. Страх от джоб центъра имаме да ни спрат джоб центъра. Страх от полицията имаме да не глобят. Страх от квартирата да не ни изгорят, да не дойде кюлтюкум имаме. Но от Господа имаме ли страх? Или казваме: абе, той Господ се е Господ, той е милостив, ние ще си правим, когато си знаем, пък като дойдем на църква, той пастор се помоли за нас. Ще напомажи, ще се помоли и Бог ще ни помогне. Братя и сестри, Словото казва: лъжите си. Искам да спрем да се лъжим един друг. Нека да бъдем не само слушатели, днес има много слушатели, но има ли някой, който иска да бъде изпълнител на Божието Слово? Бъдете изпълнители. И всеки, който взима решение да бъде изпълнител на Божието Слово, сега Господ започва да прави нещо в твоя живот. Започва да прави нещо в твоя живот. Защото когато ти казваш, че декларираш, че ти си изпълнител на Божието Слово, тогава Господ казва: ето на този човек започва да му променям съдбата, живота. И това е начинът да получаваме. Това е начинът нещо да става в твоя живот. Това е начинът нещо да се промени в твоето семейство. Това е начинът, няма друг начин, когато ти приемеш Божието Слово и го вкараш в твоето сърце и започва да се помпа кръв и Слово. Кръв и Слово. Кръв и Слово. Ето днес ще има кръв. Днес ще има и Слово. Тялото на Господ е Слово. Той казва, че Той е Словото. Аз съм живия хляб, казва. Така ли казва Исус? Днес имаме и кръв, имаме и Слово. Приемете го. С вяра. Живейте за Господа. И Господ ще започне да живее за вас. Амин. Бъдете благословени, ще се радвате. Господи, благодаря Ти.
Господи, аз те моля сега в името на Господ Исус Христос. Ти каза, Господи, Давид каза, сърце чисто сътвори в мене, Господи. Ако намериш оскърбителен път, примахни го, Господи. И аз те моля сега в името на Господ Исус Христос. Господи, Ти не си този, който гледаш на лице. Ти си този, който гледаш на сърце. И аз те моля в името на Господ Исус Христос. Господи, погледни на всеки един в сърцето. Господи, погледни наистина в нашите сърца. Ако се намира, Господи, заболяване, което ще зарази цялото ни тяло, ако има в нашето сърце завист, ако има в нашето сърце ревнуване, пироне, пиянство, партизанство, ако има в нашите сърца, Господи, още наистина нещо, което е горчив корен, аз те моля да го изкорениш, Господи, чрез Твоето Слово, защото е писано, че Твоето Слово е двуострият меч, който преминава през нас и прави духовната операция. Разделя духа, душата, стави, кости, мозък, издирва. Ето, издирва в сърцето, издирва помисли, намерения на сърцето, издирва това, което ще зарази цялото тяло. И аз те моля сега Твоята свята кръв да очисти нашата кръв. Господи, ако днес през нашето тяло преминава от тези неща, завист, пиянство, пируване, партизанство, аз те моля чрез Твоята свята кръв, която е чиста, да ни изчисти. Защото, Господи, така пише в Твоето Слово. Кръвта на Исус Христос ни очиства от всеки един грях. Кръвта на Исус Христос е платената цена. И аз те моля, Господи, да го направиш. Господи, моля те днес, сърце чисто сътвори в нас. Може заедно да кажем, Господи, тези, които искат да ни казвам всички. Господи, сърце чисто сътвори в мен, чрез Божието Слово. В името на Исус. Амин. Бъдете благословени. Кратко слово, точно слово и разбираемо слово. Така че ако днес живеем заради Божието Слово и Словото живее в нас, ще има и живот в нас. Амин. Бъдете благословени църква. Амин. Пастор Езек. Халилуя. Братя и сестри, благодарим на Господа за хубавото и прекрасно Слово, това, което трябва да бъде в нас. Амен. Благодарим на Господа, вярвам, че почти ние всички се съгласяваме с Божието Слово. Защото наистина Божието Слово е живот. Амен. Тъй като ние вече разбираме, че Божието Слово е живот, може би някои хора тук, които сме, може би за първи път или продължение на posişteniyato oşkinyama barışıvatası Isus. Bugün Rabbin verdiği sevinç gününe. Ne mutlu bugün göklerde olan melekler seviniyor. Hep birlikte seviniyoruz. Neden? Çünkü Rabbi İsa Mesih bugün yine kurtuluş verdi. Yine Rabbi İsa Mesih'in ruhu dokunduğu şekilde ve köküne kadar değiştirdi. Bugün Rabbimize şükürler olsun. Kız kardeşim andaydı. Тя ме е съпругата, нали? Но тя в продължение на молитви благодарим на Господа, че Той вече е взел решение да приеме Исус Христос. Амен. Ние взаимно се съгласяваме. Амен. Добре. Нека наистина това, което ние ще бъдем свидетели, şart olacağız. Onların bugün İsa Mesih'i kurtarıcı olarak hayatına kabul edecekleri için. Beden de Rabbi İsa Mesih verdiği yetkiyle Bulgarca anlar mısın? Sen Bulgarca anlar mısın? Добре. Пастор, може ли да принесвам теб? Ти да ги благословиш с пасторката? Ами, аз мога да кажа, че това е най-хубавото нещо, което ще направите днес за живота си. Дойдете в Божието семейство днес. Вярвайте, че днес започва Словото да се движи във вас, както кръвта да се движи. Вярвайте, че Господ днеска започва да прави за вас нещо, както за вас, така и за всички, които вярват в Него. Вярвайте, че днес Бог започва да променя нещо във вас. И вие днес ще кажете да на Господа, нали? Ти вярваш, че Исус е Господ, нали?
Вярваш, че Той умрял за тебе и възкръсна за тебе. Вярваш, че и ти си наистина искаш покаяние и взимаш решение да оставиш стария начин на живот, греховете си и днес да продължиш с Бога. Слава Богу. И ти чу, нали това, което пита? И ти вярваш, че Исус е Господ. Вярваш, че Той умрял за тебе. И вярваш, че наистина Той умрял за тебе на кръста. Старият ти начин на живот вече искаш нов живот. Халелуя, Господи. Ари може да приличите, ще се моля. Хайде, като църква, това е най-хубавото. Може да прилича. Господи, аз те моля, как се казва? Моля те за Йосин, Господи, Той осъзнал и разбрал чрез Твоето Слово, че се нуждае от Тебе, от тази любов. Нуждае се от това Слово, което да се движи в него. И аз те моля в името на Господ Исус Христос, наистина, Твоето Слово да се вселява дълбоко в него. Сега те моля, Господи, наистина, ако извършил грехове, прости му ги. Господи, сега те моля нов живот да дойде в него. Господи, Ти казваш, че когато се кае една душа, цялото небесно си го измолил да бъде тук сега. И аз те моля сега в името на Господ Исус Христос, Господи, Ти да го помажеш, да го държиш в Твоята ръка. В името на Господ Исус Христос. Алелуя, Господи, според Неговата изповед го помазвам, бъди благословен. Моля Те, Господи, за тази сестра, как се казваш? Елив, моля Те за Елив. Нека огнят на Святия Дух да мине от главата до петите, Господи. Не знам ако има поражение в тялото, в духа, в душата. Сега чрез огнят на Святия Дух да ги изгориш. Да почувстваш сила, помазание и изцеление, Господи. И аз те моля да я приемеш такава когато едно да я направиш, Господи, мъдрата жена. Жената, която да съгражда своя дом, Господи. Жената, която да гради, Господи, царство върху своя род, Господи. Господи, не знам защо така ме бориш да се моля, но аз те моля да я направиш така. Господи, да дадеш мъдрост от небеса, Господи. Как да се обхожда, Господи, в името на Исус. Господи, възоснова на едната изпът е помазано в името на Отца, Сина и Святия Дух. Бъди благословена. В името на Исус. Честито, добре сте дошли в Божието царство. Амин. Добре, благодаря. Може да седнете. Халелуя, халелуя. Братя и сестри, слава на Бога, че наистина Божието Слово, когато винаги се говори, че ние можем да слушаме. Но въпросът не е само да слушаш. Въпросът е да разбереш и да изпълняваш. Но благодаря на Господа, че има изпълнение. Може би до сега ти си чул Божието Слово, но вече в тебе е дошъл решението да следваш Исус Христос. И това означава коренна промяна. Няма да живееш за света с светските грижи. Няма да окажеш на плътта, а ще окажеш на Господа. Ще окажеш на Святия Дух. Това, което Бог иска, ние да бъдем в сърцето. Амен. Защото Той гледа и търси. И днеска слава на Бога, че Бог намери две по-точно сърца, които търсят Господа. И ние се радваме взаимно. Защо? Защото Бог казва, когато брат той е в радост и ти се радвай с него. Когато той живее радостта и ние живеем радостта. Ето това е любов, това е единство, това е единомислено. Няма да продължа много, защото времето много бързо тече. Нека, брати и сестри, сега времето, което ние ще участваме в тялото и в кръвта на Исус Христос. Добре е, докато преди да участваме, познаваш Господи, възстановяваш. Господи, това е Твоето Слово, което възстановява. Това е Твоето Слово, което пронизва. Това е Твоето Слово, което дава живот, изобилие, смирение. Нека това Слово да израсне в нас. Господи, нека наистина в духа, в Святия Дух да се излива в нас, Татко, Твоите плодове, да обичаме, Господи, да вярваме, да имаме смирение, да имаме дълготърпение, Татко. И винаги, Господи, да бъдем не само слушатели, но нека да бъдем изпълнители, Татко.
Господи, благодаря Ти, Господи, за пастор Асен, че той може днеска пак заедно, Господи, да сподели това, което Ти си вложил в неговото сърце. Татко, моля Те за тяхното семейство, Татко. Господи, Ти знаеш семейството му, Татко, че семейството му е до него, Господи. Но Сатана ще гледа по някой път така, да даде изкушение. Господи, Те молим, Господи, Твоята ръка никога не се е скъсил, Татко. Ти винаги даваш осъзнаване, Ти винаги даваш смирение, Ти винаги, Господи, даваш изходен път и винаги, Господи, даваш наградата, Господи, за да може да поставим Твоето име. Господи, отдавам Ти цялата слава от сега, че наистина Ти си дал победа, Татко. Господи, моля Те, за всички, които са изказани нужди, записани, Татко, нека, Господи, Твоето име да се постави. И Те моля, Господи, за брати и сестри, които не са изказани нуждите, но Ти знаеш сърцата им, Ти знаеш помислите им, Ти знаеш живота им, Татко. И нека, Господи, Твоето име да се прослави в тях. Нека, Господи, да израстим в Твоето Слово, да обичаме общението, Господи. И нека, Господи, от сега да започне нашата седмица, благословенна седмица, Господи, смиренна седмица. И нека, Господи, да обновим винаги намерението, помислите си в Твоето Слово. Отдавам Ти цялата слава в името на Исус Христос и заедно казваме Амин. Може ли заедно да кажем Амин? Амин! Халелуя! Това е църква на мен. Бъдете благословени.